Говореше се и тогава за другари, които ще могат да се развиват в по-големи мащаби, да станат нашите уважавани патриотични капиталисти. Да, но... И за такива, които ще си бъдат таксиджи цял живот. Това се говореше в 89-та. Но случи ли се? В един огромен мащаб и много по-родливо се случи до към 95-6 случи. Тази теория обяснява и факта, че именно бивши комунисти стават най-големите бизнесмени, поставени в управлението на структурните капитали. Схемата е доказана. Държавно предприятие се води умишлено към фалит, което сваля цената му, а в последвалата процедура по приватизация с изкуствено занижената цена се прави така, че на изискванията да отговаря конкретно определено лице. По тази схема ще се разделим поетапно с основните индустрии на България. В чужди ръце ще отидат Кремиковци, Стомана, Плама, Девня, Видахим, Химко и много други. Те ще отидат предимно в чужди ръце, като печалбите, а често и ресурсите, ще се изнасят в чужбина. Други пък ще фалират удобно, разпродавайки машините и вътрешната си инфраструктура.